Здравейте, казвам на всички онези от вас, чийто любим музикален жанр е жанра на старите градски песни. И днес, дами и господа, в предаването ще слушаме много песни за душата. Песни, които ще ни издигнат над ежедневните и злободневните теми и проблеми. Песни, които ще накарат нашата душа да полети сред облаци от щастие и любов. Как ще постигнем това? Разбира се, благодарение на участниците, които са включени в днешното издание на предаването. А кои са те, вижте сега. Първите песни, с които ще открием този брой на песни за душата, ще бъдат в изпълнение на състав за стари градски песни към клуб на пенсионера Надежда, село Штръклево, община Иваново. Избраните заглавия са «Не ще забравя очите сини» и «Ти роза ли късаш?» След тях ще ви зарадваме с китка валсове. Видеоклипът е от музикалният албум на група за стари градски песни «Ретро рай» при Народно читалище Христо Ботев, град Вършец. Днес ще слушаме и две песни на състав за стари градски песни на Бяло Сладко към Народно читалище Добра надежда 1896, село Карайсен, община Павликени. Очаквайте след първата среща и бащината къща. И накрая танго за вечната любов. Пее група за стари градски песни и нежни мечти към Народно читалище Георги Парцалев, град Левски. Започваме, дами и господа, с две емблематични за този жанр песни. «Ти роза ли късаш» и «Не ще забравя очите сини». И двете песни са много добре познати на всички онези от вас, които са ценители на тези песни. Но сега ще имате удоволствието да ги чуете в нов аранжимент. Художествената намеса в тези песни е на господин Марко Марков. А състава, който ще ги изпълни, е състав за стари градски песни към клуб на пенсионера Надежда, село Штръклево, община Иваново. Очи, които в света оставя, безумна обич и буйна жар. И за
защото тя има те остри боди. Достатъчно е само за той любовта, че в радост и сълзи облива ни тя. Достатъчно е само за той любовта, че в радост и сълзи облива ни тя. Следващите няколко минути ще се радваме на песни в ритъма на валса. Тези песни са аранжирани в китка от група Ретро Рай от град Вършец. Моята задача е да ви поднеса тази китка. Заповядайте!
Изпълнението на група Ретро Рай от град Вършец ви предлагам сега една приятна компания на дамите от състав за стари градски песни на Бяло Сладко към Народно читалище Добра надежда, село Карайсен, община Павликени, с художествен ръководител госпожа Гича Стефанова. Те са сред ежегодните участници в Старопланински събор Балкан Фолк, представят се блестящо на тази сцена и това е и причината да имат честа изява тук в телевизионният ни ефир. Сега в тяхно изпълнение ще чуем две песни. След първата среща и бащината къща. Сепара,
нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Днес решихме да завършим нашето предаване с един химн на вечната любов. Убедена съм, че тази песен ще ви вдъхне настроение и положителни емоции поне за седмица напред. От мен Миглена Хаджипенчева и от екипа на предаването. Довиждане до след 7 дни!